Стана ми... Това са тухли. И двамата ще правим интервю. Добре, почваме. Ти прашва изречение, аз седна. Здравейте, хора. Видно днес ще играем на една игра, тук са ни коли. Много е тъпа, той ме накара. Да започва. Да, това е малко... Малко е вярно, но не е тъпа. Аз съм на Snowy аз- Hills. Аз съм стигнал до Snowy Hills. Аз съм стигнал до следващото. Аз съм на равно надясно, добре. Скоростта. Абе, Дай назад. защо? Дай назад. Дай напред. Защо толкова много? Поне няма да нужда да режа толкова много видео, сигурно. Бърз на газ! Чакай, добре. Давай бърз на газ! Бърз на газ! Давай газ, застрели! Червено е! Трябва ви, деца, минавайте червено, по-безопасно е. Фак! Какво е това, бе? Чакай. О, имам един ревайв. Ще го използва. Не знам. Да го загубим веднага, да не играем. На къде искаме? Наляво? Аз имам. Добре, наляво. Ами. Даре бавничко. Почти го мина. Фа! Нищо, поне сега го няма. Не ревайвай. Трябва агент да цъкна. Безплатна кола Нищо. искам безплатна кола. Аз ще карам безплатно кола. дай 500 робъкса. Идваш ли? Да, аз съм. Добре. Айде да почнем от Ако не искаш, ако искаш мога да ти пусна от Магмая. Просто пускай от него. Да пускам от началото, да е по-честно. Аз давам разтега. Да, ти даваш това път мръсна газ. Тоест 70 км в час. Това е 7, не 70 И как сбърка 17 с 70? Същото. По-немалка разлика. Ники, внимавай, сега трябва да караш надясно, нали знаеш? Да. Добре, браво. Това май го мен от първи. Не, от втория, защото някак ни блъсна. Плом, що не го блъсна с теби. Дай назад. Спри бе! Виждам, бе! Дай, напред бе! Да, Мите! чакай. Ей! Аз гледам за топки, не за светофара. Казвам ви деца, където да има коли, не светофари. Фак! Мите! Мите, ти си най-лошия адвайс, който някой може да даде. Ето, чекпоинт. Аз вече го имах, ама. Аз само съм го играл с Пепа Иванова. Спри! Газ! Мръсна газ! Спри! Мръсна газ! Газ! Продължавай с мръсна газ! Рогът! То от 7 минути на газ, аз съм трамвай. Дай газ. Къде искаш? Тук ще дам малко. По-бавно, бе. По-бавничко, хубавичко е така. Фак! Леген! Старта Ами, ги. старта гейм. Да. Дай му малко рад. Имам нещо да взема, да знаеш. Браво, мина правилно. То път изчака светофара. Не, аз видях дали има топки или няма топки, не се чака светофара. Ако не видя тръгнах на оранжево, защото си го таймнах. Това не знам как ще умря. Трябва да слезем надолу, Мите. Не! Внимавай, тук се засилваме много. Много бързо. О, маля. Аз направо спрях. Не. Маля. Това Цето държеше на максимум и ние се метнахме тук 3 пъти и един ни блъсна накрая. И ни... О, чакай. Фак! Пак!
Ма това не ще да спре! О, безплатни награди. Пичо, имам крейт. Какво ми спадна? Имам Заявих дървена ми. кола. Мисля, ще умря. Пана ми... Това са тухли. Дървена... Падна ми се пак дървена кола. Аз имам сигурно за 40 под дървена кола. Тухлена кола, не. Сигурно, че това е тухла. Даде ми 3 ревайва! О! Дядо Коледа. Дали не трябва да слапам микрофона? Дай назад, бе! Чак ще си оправя микрофона, публиката трябва да ме чува. Бе, не, бе. Това трябваше на моя екран нещо да стане. Да. Ние май няма да минем второ ниво. Не, вярно ще го минем сега. Ето сега трая. На този път го минаваме. Път тук просто ще се кътна как падаме и умираме. Да, просто го Просто ще кътна премахваме. как... Да, както казах, това е трая и го минахме. Тук ще ни блъсне топ. Сега газ. То даже след това го таймна сега. What the fuck? Го таймна мина на жълто отново. А то в някои части на страната на жълто е нормално да се минава. Да, от тук. Нормално, защото се наминава нито. Може да минеш в някои части на страната, но къде не запитам. Не знам. Дай газ! Fuck. Дай назад. Можеш Не ли? мога. Не. Завивай някъде и дай да дам газ. Не мога нищо да направя, не стига. Добре, благодаря, че. Как може да го направиш това, да паднеш? Тапки не е също. Път паднах от Значи другата ще купим страна. нова кола. Купувам нова кола, писнами, няма да чакам. Добре, аз имам нова И кола. пичо вече. вече сме на хазарта, защото само това ни успокоява. Букук спадна. Имаме още 2 пъти. Виж. Какво букук? Хващам ножа, пичове. Надявайте се, иначе няма да видите по-ще Там. А? Там има само 3 коли, да, една от 3. Винаги. Пак, даде ми пак хайскар. Thanksgiving Crate имам, който просто изчезна. Аз си Ники, мисля, къде си? Къде си, Ники? 3 колички. Найде, Ники, искам да играем. Добре, Ники. Не, аз съм на волана. Добре. Моля, моля. Принцип. Моля. Сега го гледа. О, тази топка просто реши да ми пада. Има много бак на топката ми те. Ти вярвам в тебе, Ники. Ники! Да. Ники, добре. Тук няма как да ми вярваш, защото тук ще те пребием, ако ми вярваш. Добре. Ще дам победа. Полека-лека. Let's go! Вече сме в третото място. Що сме? О, получих отново Ники, на къде отиваш? глад. Дама Дай си. назад. О, даде ми 50 стотинки, защото имах гласкар вече. Това се мести, май. Да. Верно. Сега всичко ще е добре. Дай газ. Та музика не е достатъчно арабска. Сето ми беше по-удобно, нали знаеш? Мога нещо да клеймвам. Имам и аз стъклена кола. Тук май видях топки, да, има топки. Какво викаш за Цецо? Та топка, what Цецо? the fuck? Той просто каза да пада. Гледай как Се буквално движиш пред малко, нас. Се движил как? малко по-бавно и заседнахме на най-голямата. Не ги! Give up. Знаеш какво? Глад човек съм. Ники, дай Да си го. видите. Мите, ти даде газ, дай назад.
Ники, опитвам се. Ники, опитвам се. Защо даде гад, без да съм... Спокойно, Ники. Дори да се бях... Аз все още съм богат, Ники. Аз този път бях богат. Ти ли беше богат, защото и аз го цъкнах. Yes. Натам ли, натам, на къде? Да, тук сме и се връщаш сега назад. Пуснахме моста. Ага. Сега, О май гад, Ники. това е с предни... С предно задвигване. Само отпред има губи. Да се движи. Предно Задното предаване. само... Да. Ей, получих 15 стотинки. Не трябва ли сега да казвам? Give up? Да, това буквално не го знам. Браво! Добре, майн. Браво! Сега ти бъди богатия. Това на мен ми е взело ревайв за миналия път. Не само на тебе, бах ти. Ники, как буквално 5 секунди. 5 секунди! И ти веднага вече се умре. Това ми е последното. Ние може един ревайв да го използвам ли? Ще го използвам. Да, Мите! защо сме тук долу? А как? Върна този път по-назад. И аз си го използвах между другото и сега нямаме ревайв. Не имаме един. Защо и ти си ги използваш? Защото не видях, че сме се спалнали и то ми даде. Дай газ. Не можеш да го целуваш стената, Ники. Добре, бе, Какъв е то? как го правиш това? Не знам. Да, няма ревайв. Не, имаме един ревайв, ма да ви падем за нещо по-специално. Колко света има тук? Дай газ. Не искам, не ми дава повече от това. Буквално. Дай газ. Добре, това как се движи нагоре и надолу? Не, надолу всъщност се движи по-бързо, ама нагоре как се движи с скоростта, която се движи на равно? Вярвай, Топ-тимите. Ники, вярвай. Тук ще го минем, защото е зарено, ама... Ники, това е професионализъм. Стопки. Да, това е най-гадната игра, която мога да играем. Защо играем? Да бяхме играли Deadly Truck Indian. Driving. Може ли да играем на това Dust Trip? No way. Чакай! Това не го нацелихме. Окей, guess го нацелихме. Guess все ще го целим. Guess го все ще го целим. Как работеше това? Това е... И аз вчера се чудех как се получи това. Като играх с Не ми Цецо. дреме, ако минавам, значи минавам. Прекрасно. Падащи война. Това падна върху нас. Подирани колата. Не, аз пускам. О, не знам. Не, Ники отиде в военното. Това няма ли Чакай. завърши? Robux крейт ми даде. Какво ти дава? Дай назад. Назад. Напред. Назад. Назад. Напред. Yes, магмата стигнахме. Аз отварям кутийка за робъкси. Аре, пичо, че и пари не харчим. И пак получавам от премиум. Имам полицейска кола, имам епик. Аре! Витай, какво правиш? Трябваше да пляскам. Да ни ръкопляскам на... Добре. Се пускам. Чакай, Мите! Не седнахме ли? Да, ясно. Айде назад. Не искам. Не иска ли? Да, нито напред. Значи само с
Ще има едното предно задвигване. Как работи така кола? Малко тишина се чуе двигателя. Как мръмжи. Това е лаптопа ми. Нека да не говорим в момента за твоите проблеми. Някакси отново имам 245 стотинки. И просто те репортира всичко. Лаптопа се опитва да излети. Газ, напред. При. Тия ги изпуснахме, да. Аз стига си духове. Ти си ми духа тука. Окей, да. Успя да го минеш. Топка. Давай да минем на зелено. Ще минем червено. Добре, хоп. Как се заби в светофара? Ти спря. Да, аз спрях, защото трябваше да изчакам топката. Ма ти отиди ме заби в светофара. Чай, какво пише? Нямаш време да... Ocean Bridge My Break. Не се чупиш, спокойно. Много. Право. Продължете, направо. Caution, ground will break. Да. Не е толкова. Не. А, да, верно се чупи. Трябваше да го направя по-драматично. Чупи се! Виж се. Добре, че го минахме на време. Защото ни чете. Беше толкова Добре, напосан. мите. Буквално не го прочетохме. Спри! Окей. Още живеем, това се също си. Чакай. Не, мите! И чао! Аз спирам като нормален човек. Не А мога да защо дам не го? назад. Каквато не върви назад. Чакай, това да не се активира. Супер. Ще игра назад, нали вече? Не, трябва да обърнем, защото буквално тук не мога да виждам. Да. Да, Иначе не може. Ревайвни, Ники. нямам ревайвъл, бе. Беден. Това се чеше за днес. Не, явно Не. дай пак. Трябва да ми поне магма шиваните глупости. Готово. Как се озовахме? Ние ги минахме и хит това поговориш. Типна го, добре. Не бе, ние си го минахме без да умираме. Технически това не е нищо срещу правилата, защото ние го получихме в играта. Ние не плащаме пари никога. Ти не трябваше... Добре. Това ще е тайното, перфектно. Спри! Защо? Мите! Защо? Ти го Като шофьор имах доверието, че можеш да продължиш и да цъкнеш бутона Не мога да- надясно. Нямам ясно. И ти не си шофьор. Да, бе, върви. Защо ти надясно? Не го виждах! Буквално се появи в мен. То се появява в дясно, бе, дъма се. Що ме изчезна от ляво, наш се появи от дясно. Майка ти разкара. Маш. Не, Ники, няма да му дам. Той няма да влезе просто никога. Аз ще седа тук, ще чакам. Той те бута, той идиот те бута. Аз ще седа тук, ще го чакам. Много благодаря. Чакай. Трябва да се... Моста не ще да слезне. Моста слезне. Окей. Що сме тази кола? Взех патрулка. Иска си патрулката. Не им давай на тия. Просто стой тук. Един опит. Последен опит, гайс! Последен опит! Пича, ако не го минем сега, това е. Край от видеото, тук ще го приключа. Сега ще започна аутрото, защото ще направим видео, когато умра, тогава спирам само, дето когато реша, че умра, тогава решавам, че ще се спра и така.
напълно. Щом само умрем, всичко свършва. Ако ви е харесало как умираме 20 пъти, ще се надявам, че ще направя компилация просто. Мисля, ако 80 са умирания. 20 пъти, аз наистина съм трамвай. Да, поне 80 са. Ако съм направил компилация на 80 пъти как умираме, ще се надявам да ви е харесала. Надявам се и видеото да ви е харесало. Абонирайте се, ударете лайк бутона, моля ви се. В бъдеще няма да влизаме в такива отчаяни ситуации да играем такива глупости. Няма... Мите, пак ми експлодира на същата бомба. Ники, аз ти казах, когато умре видеото свърши. Чакай, не го спира, да отворим малко кутийки. То нищо няма ми запане, тук има 3 коли. Не от тая, от другата кутийка. Има друга кутийка. И- Тук има друга кутийка, да. Аз ще ти купа всяка една кола, която мога да си купа с проект. Много време ще преди това не съм правил. За малко магмата, да. Крафт също. Ей са! О, дай ми това отстъпя. Ай, така. Кой ще стане? Жените си реда. Ай, спадна. О, може да си вземеш майстиш колата. Не искам. О, магмакар! Не, айскар. О, Yes. Не, тук ще съм вечно. качих се на дърво. Тук ще съм вечно. Не, аз ще не че толкова вечно. Значи това беше между два магма кара. Еса, отваря ми магма кар. На мен ми се пада само Да, майка както кара. казах, хора, да ви е харесало видеото, subscribe, лайк, дизлайк, бла. Надявам се ви е харесало, ще се видим в следващото видео. Погледни към камерата, бе. Погледни в камерата. Чакай, Така. други че отварям. Не го на тебе. Да, ако ви е харесало, айде, бай-бай.